Скъпи любители на Ощия натиск, с огромна радост искам да ви представя най-новия проект, който направихме. Важно е да спомена, че всичко се случи с съдействието на Столична община, район Сердика. Много от вас ще кажете, че администрацията, институциите и така нататък, различните ведомства не функционират, не работят, не помагат на гражданите. До някъде сте прави, но в едни редки случаи имаме хора, които носят любовта към България. И това е начинът, по който те ни помагат, за да успеем да я изразим и да я покажем. Така че всички преминаващи тук да могат да виждат тези прекрасни стенописи, тези прекрасни графити зад мен. Нека покажем и това знаме, което е всъщност дело на кмета. Може би някои от вас сте го виждали вече, този огромен пилон като този на околовръстното. Това е едно прекрасно начало да започнат да се появяват още такива и с примера, който даваме с изпълнението, което виждате зад гърба ми, дай Боже да стане заразителен. На фона на това, което беше преди няколко месеца, мисля, че разликата е меко казано учебийна. Ще продължаваме да правим все повече и повече подобни такива творения, за да показваме историята ни, да показваме националните ни герои и да подбуждаме всичко родно, мило, българско, любимо. Благодаря за вниманието.